Готови? Господин Томаш, оценката ви за представянето на Берое в последната контрола на турска земя? Като резултат не съм доволен. Като игра мисля, че се доближаваме до това, което искаме, с отделни детали в последните 30-15 метра. Но не си знаем нашите проблеми, работим върху тях. Имаше хубави неща. Последния пас също се получи до някъде. Имаме два пъти изгледен сам срещу вратаря. Мисля, че е доста полезна проверка за нас. Тънките положения и най-вече възможностите, които създавате пред противниковата врата, там ли в някои детайли куцат нещата? Да, до там мисля, че като организация, като стил, като начин, като реакция почти няма забележки. Естествено имаме си нашите слабости, но солта и пепера понякога не бяга. Но на футболен език, а вие журналисти знаете, това струва пари. Така, ако може чрез вас да честим рождения ден на Димитър Бербатов, той може ли да бъде играч на Берое или с това, че не играе и не се готви? Поне ние не знаем да се готви. Ами да, вие не знаете, но той се готви с нас. И цяло това ще бъде негово решение. Тоест ние имате клуб, надежда, че може? Надежда. Той надежда за всичко всеки има. Всеки един отбор би го искал. Поне ако е реално се заде човек нещата. Но, пак казвам, ние като клуб сме направили всичко възможно. Решението ще бъде цял някакъв. По-силен Берое ли ще видим през пролета, господин Томаш? Ми говорихме за надежди преди малко. Надяваме се за това работи. Целта, която вие лично сте си поставил като представена на отбора през пролетния дял на първенството? Да наскочим себе си. Ако имате ли желание и надежди за допълнителни нови попълнения? Вижте, трудно е, но все още не сме комплектовани. Мисля, че може да се случи нещо. Може ли да се случи Левски да плати откупната клауза на Райнов и вие да останете без него при положение, че толкова време се готвите с него? И по-слаб ли ще бъде Берое? Лично, ако трябва да бъда отговорен, няма да е много добре лично за мен. Но в крайна сметка аз разбирам, че това е бизнес. Райнов си има договор, има си клауза. Клуба от 2 месеца е заявил как седят нещата. От другата страна не мога да коментирам, нямам право, Левски. Благодаря, успех, господин Томаш. Ще хубаво на вас.